Добър вечер! Вие сте в централната информационна емисия новини на телевизия Черно море. В началото акцентите. Решение на казуса с реституираните имоти в резиденция в Синоград ще се търси след 17 февруари, когато е насрочено дело в административния съд. Заболеваемостта от чарка на територията на Варна бележи ръст през последните няколко години. Рапани валят от небето в курорта Златни пясъци. Решение на казуса с реституираните имоти в резиденция в Синоград ще се търси след 17 февруари, съобщи за Черно море областният управител Стоян Пасев. За тази дата е насрочено делото в административния съд, образувано по искане на Министерския съвет, който обжалва влязъл в сила подробен устройствен план. Основанието, което са изтъкнали от Министерски съвет, е липсата на уведомление по наложения ред, както и за процедурата по издаването, така и за самата заповед, с която са одобрени подробният устройствен план и планът за регулация и застрояване на стопанство в Синоград в местността Старите лузя. Реституираните имоти в местността и в Синоград са тежък казус за областните управители на Варненска област вече 15 години, коментира областният управител Стоян Пасев. Той е председател на сформираната преди време междуведомствена комисия от експерти и юристи на всички заинтересовани министерства, на НСО, на областната управа и община Варна. Имаше обжалване от министър-председателя, предния министър-председател, обжалване на самия ПУП. Делото е насрочено за 17 февруари и преминава в една инстанция единствено, т.е. чакаме развръзката от делото, за да знаем как да продължим по-нататък действията самата комисия. Удължили сме срока с 3 месеца, т.е. до края на март е удължен срока. Въпреки всичко, за единия имот, който беше 8 декара и половина, взехме решение единодушно, че е жизнено важно и трябва за съществуването на резиденция в Синоград този имот, т.е. преминаваме към позволените алтернативи от закона, т.е. или обезщетение с друга адекватна земя по параметри и територия, или с парично обезщетение. Другият терен от 36 декара е в охраняемата зона на Евксиноград. Чака се решението на административния съд. Той трябва да се произнесе дали ПУП-а е в сила или трябва да се отмени. Едва тогава ще може да се пристъпи към следващите действия. Увеличава се броят на престъпленията сред непълнолетните във Варна. Това сочи анализът на отчета за изминалата година на Комисията за борба срещу противообществените прояви сред малолетни и непълнолетни. Увеличение на броя на престъпленията сред непълнолетните на възраст между 14 и 17 години отчитат от Комисията за борба срещу противообществените прояви на малолетни и непълнолетни във Варна. Това съобщи в сутрешния блок на телевизия Черно море главният експерт в дирекция превенции в общината доктор Борислав Станчев. В сравнение с предни години обаче се забелязва спад на престъпността сред малолетните до 13 години. Най-честите деяния са кражбите, притежанието на наркотици, където се наблюдава двойно увеличение на делата, както и телесни повреди и административни нарушения. По данни на Световната здравна организация, българските ученици са на челно място в света по употреба на алкохол и наркотици. Хлапецата е типично да експериментират с някакви поведения. От една страна това са търсени на някакви нови усещани вълнения. От друга страна обаче те тестват и граници. С други думи, когато експериментираш в търсенето на удоволствие и видиш, че в твоето експериментиране границите са доста размити и няма кой да ги постави, в един момент нещата могат да излязат извън контрол. Това виждаме в момента. Затова сме първенци. Нашите тинейджери не експериментират по-често и по желателно от, примерно, американчетата или западноевропейщата, но там като че ли рамките на семейството, на системите, на училището, на обществото, дори като цяло обществе, някакси много по-бързо затварят рамките. Сред най-често употребяваните наркотични вещества сред тинейджерите са марихуана, амфетамин и кокаин. Има и спад на възрастта при тяхната употреба. Един от последните случаи, по които се работи, е за 11-годишно момиче, чиято майка също е наркозависима. Според доктор Станчев, нашите институции не разполагат с необходимият опит за справяне с подобни казуси при толкова ниска възрастна зависимост. Семейната среда е определяща не само при употребата на наркотици и алкохол, а също и при агресията сред децата в училище. Община Варна реализира редица програми за превенция, една от които е Връстници обучават връстници. Във всяко от училищата, където се работи по програмата, са разкрити училищни превантивни клубове.
Заболеваемостта от шарка на територията на Варна бележи ръст през последните няколко години. Това коментира в сутрешния блок на телевизия Черно море доктор Анка Баева, началник на отдел в регионалната здравна инспекция във Варна. Най-разпространена е варицелата. Ръст на нивото на заболеваемост от шарка се забелязва на територията на Варна през последните две години. Това коментира в сутрешния блок на телевизия Черно море началникът на отдел противоепидемиологичен контрол към регионалната здравна инспекция във Варна доктор Анка Баева. Варицелата от 2014, аз съм се извадила тези статистики, от 2014 от 1480, през 2015 2771 и да 2016 3960. Горе-долу по 1000 се увеличава на година. За скарлатината нещата са също такива. 2014 са 330, 2015 година 465, за 2016 563. Симптомите при варицела и скарлатина започват с температура и отпадналост, за червено гърло и обриви по тялото. Доктор Анка Баева коментира въпроса с вакцинацията против заболяването. Значи за рубеола и морбили това е държавна политика. И тя, Министерството на здравеопазването осигурява такава вакцина. Всички джипита си я поставят в определения период на децата, когато е необходимо. Такава вакцина има в достатъчни количества, не е липсвала и би трябвало всички деца да са имунизирани. Все обаче не е въведена задължителна вакцина за варицела и скарлатина. В случай на заболявания в детските градини, те се поставят под карантина. Карантинният период за варицела е 21 дни, а при скарлатината 10. Децата трябва да бъдат лекувани в домашни условия, а при наличие на осложнения се приемат в инфекциозна клиника. Доктор Николай Коларов беше избран за изпълнителен директор на болница Света Анна във Варна. До сега той беше председател на борда на директорите. Николай Коларов сменя на поста досегашният изпълнителен директор, доктор Гален Шиваров, който остава на работа в болницата. За председател на борда на директорите беше избрана доцент Горяна Върбанова. Към другите новини, фонд Култура ще финансира младежки дейности. За информационна среща във връзка с Варна Европейска младежка столица 2017 бяха разяснени правилата за кандидатстване. Представители на читалище и младежки зони участваха в информационна среща с екипа на Сдружение Варна Европейска младежка столица в концертната зала на Младежкия дом. Бяха разяснени правилата за кандидатстване с младежки проекти. Ще бъдат оценявани, финансирани и реализирани проекти в три направления. Мрежа на младежки центрове и читалища, проект за милиони и Варненска младежка медийна академия. Вълна на иновации в фестивалите на Варна. Преди седмица беше одобрен бюджета на община Варна в Общински съвет. Както знаете, тече една процедура от 14 дена за подписване, така че ние чакаме, разбира се, и този срок, за да вече сме съвсем сигурни, че всичко, което е било решено на Общински съвет, ще бъде приложено в действие. Междувременно обаче правим тези информационни срещи, защото е във ваш интерес и в наш интерес да получим максимално добре подготвени проекти, които максимално близко и точно кореспондират на изискванията и целите на работната програма на Варна Европейска младежка столица. За първи път се въвежда обществено гласуване за проектите, предложени за финансиране. То ще се осъществява на сайта на Варна Европейска младежка столица. Там проектите ще може да бъдат разглеждани след крайния срок за подаване на документите 20 февруари. Периодът на гласуване ще бъде една седмица. Броят на харесванията ще се отрази при крайното класиране. Искаме да видим колкото се може по-широк кръг от активни организации във Варна, които реализират във Варна своите проекти. Проектните предложения се набират от 1 февруари. Последните изследвания показват увеличение на популацията на калкан по българското крайбрежие. От бранша настояват за промяна на заповедта за разпределение на квотата. Имаме всички основания да очакваме увеличение на квотата ни за калкан още в следващите години. Това заяви за Черно море доктор Йордан Господинов, изпълнителен директор на Асоциацията на производителите на рибни продукти. Уверение за това негово твърдение дават последните изследвания, които показват значително увеличение на популацията на деликатесната риба по българското черноморско крайбрежие. Калканът пребивава във водите на Русия, Украина и Грузия,
А предишните години учените не можеха да предоставят адекватно изследване за състоянието на популациите. По думите на господинов, за да се стигне до увеличение на квотата, Европейската комисия първо трябва да получи съответен доклад от Международната научна комисия за Средиземно и Черно море, в която влизат учени и експерти от всички страни в региона. За да бъде взето решението за по-висока годишна квота, трябва да се докаже ясна тенденция за устойчиво нарастване на популацията на калкана. Тя се установява от изследванията в период от 2 до 3 години. Автобусите по линия 209 отново ще спират пред Военноморската болница от днес, съобщиха от градски транспорт. От днес до четвъртък обаче, заради ваканцията, няма да се обслужват така наречените ученически курсове на автобусни линии 14А, 36, 23 и 31. От днес автобусите по линия 209 отново ще спират пред Военноморската болница, съобщиха от градски транспорт. Спирките военна болница и Черноризец Храбър бяха временно отменени от маршрута на автобусите през декември. Заради това стотици болни хора и близките им, както и целият медицински персонал, повече от месец трябваше да вървят от отдалечената спирка Добровник, за да стигнат до болницата. От днес до четвъртък, 9 февруари, няма да се обслужват така наречените ученически курсове на автобусни линии 14А, 36, 23 и 31. Над 23 000 души ще започнат работа по мерки от Националния план за действие по заетостта през годината. По регионалните програми за заетост на 28-те области в страната се предвижда през тази година работа да започнат 4350 безработни. По мерки от Националния план за действие по заетостта през годината ще започнат работа над 23 000 безработни. Около 11 200 души ще бъдат включени в обучение, за да станат по-конкурентни на пазара на труда. Финансирането е 73 милиона лева. Увеличава се трудовото възнаграждение на младежите, включени в програма Старт на кариерата от 500 на 550 лева, средствата за наставник от 140 на 180 лева, на младежките медиатори към общините от 530 на 580 лева. По-високи заплати ще получават и психолозите и менеджерите по програма Активиране на неактивни лица. Техните възнаграждения ще се повишат от 550 на 600 лева. Дава се възможност за майките, които се върнат на работа преди края на едногодишния отпуск за бременност и раждане, да получават 50% от полагащото се обезщетение, докато детето навърши една година. Досега при връщане на работа обезщетението се спираше. Към международните новини, земетресение с магнитуд 5,3 по скалата на Рихтер беше регистрирано днес край западното крайбрежие на Турция, съобщи Средиземноморският сейзмологичен център. По негови данни епицентърът се намира на 156 км северо-западно от Измир, на 2 км дълбочина. Няма данни за пострадали и разрушения. Следват още новини от света. От Белия дом защитиха миграционната заповед на американския президент Доналд Тръмп, предаде АП. Оттам изразиха убеждение, че тя в крайна сметка ще влезе в сила. Вицепрезидентът Майк Пенс защити гневната реакция на президента Тръмп след оповестеното решение на съда в Сиатъл. По думите на Пенс, държавният глава има пълното право на такава реакция. Той е уверен, че ще спечелят делото. Тръмп написа в Туитър, че държавата има проблем, щом не й се дава правото да определя кой може и не може да влиза. Също така предупреди, че конкретните съдии ще бъдат виновни, ако страната бъде нападната. Около половин милион души по оценки на медиите излязоха снощи за шести пореден ден на протест в Румъния, въпреки че правителството оттегли спорното постановление за декриминализиране на някои корупционни деяния, предаде Франс Прес. Оттеглянето на постановлението не отложи гнева на демонстрантите, които бяха около 250 хиляди в Букурещ до сградата на правителството и още толкова в други румънски градове. Протестиращите искат оставка на социалистическото правителство на Сорин Гриндяну. Лидерката на крайно десния Френски национален фронт Марин Люпен заяви, че страната е застрашена от два тоталитаризма – икономическа глобализация и ислям. Марин Люпен е кандидат за президент на Франция като представител на крайно дясната десница. В реч в края на двудневния партиен конгрес в Лион, Люпен заяви, че тези заплахи се внедряват в някои квартали и в уязвими умове. Тя каза още, че мюсюлманските була, джамиите и масовите молитви по улиците на Франция – са недопустими културни опасности, които никой уважаващ достоинството си французин не може да приеме.
Отново у нас Кристиан и Виктория са най-предпочитаните имена за бебета, които през миналата година са се родили във Варненската АГ болница. Професор доктор Димитър Стаматов съобщиха от здравното заведение. Постепенно традиционните български имена като Петър, Иван и Мария се изместват от кратките Ния, Тея и Дея. Вижте. Имената Кристиан и Виктория изместиха Иван и Мария, сочат данните на новородените през миналата година в АГ болницата във Варна. От здравното заведение съобщиха, че в топ 10 на имената за момчета са още Александър, Николай, Родан, Борис, Георги, Димитър, Даниел, Виктор, Николай, Симеон, Калвян и Божидар. При женските имена сред най-разпространените са Никол, Крисия, Рая, Габриела, Ния, Карина, Дария, Стефани, Симона, Йоана и Моника. Родителите все още записват децата си с кратки имена като Рая, Ния, Тея и Дея. Сред новородените почти липсват такива, които са кръстени с традиционни български имена, като Петър, Стоян, Атанас, Мария, Иванка, Димитричка и Стоянка. През първия месец на тази година отново на първото място при момчетата е Кристиан, следван от Даниел. При момичетата София, поне за сега, измества Виктория, допълват от АГ болницата. И в края на емисията нещо любопитно. Рапани валят от небето в курорта Златни пясъци. За това сигнализираха в медийна група Черно море граждани на Варна. Наш екип беше на място. Крайбрежната алея наистина изглеждаше като след дъжд от рапани. Ако се разходите по алеята край морето в курорта Златни пясъци, няма как да не ви направи впечатление, че е покрита с безброй натрошени черупки от рапани. Морските охлюви буквално валят от небето и много се притесних да не падне някой върху детето, сподели разтревожена майка. И притесненията й са съвсем основателни. Падайки от такава височина, рапанът може сериозно да нарани човек. Проверка на наш екип установи, че причината за това явление са сиви врани, заселили се в Златни пясъци. Враните се славят със своя ум, а една от любимите им храни са орехите. Те ги чупят, като се издигат нависоко и ги пускат на земята. По това време на годината орехи няма и всеядните врани са се насочили към рапаните. Тези птици допринасят по свой начин за поддържане на екологичното равновесие, като струпват буклуци на едно място. В случая обаче хранителните им навици се оказват опасни за хората и стъклата на автомобилите. Курортът все още е празен, но при хубаво време през почивните дни се посещава от много хора. Бъдете внимателни! В утро в нашият град на 7 февруари очаквайте какви събития и инициативи търсят Общинският фонд култура за реализация на Варна, европейска младежка столица. Повече по кампанията за набиране на предложенията и тяхната оценка ще научим след 8 часа от Мирчо Христов, изпълнителен директор на Сдружение Варна, европейска младежка столица 2017. Жив ли е споменът за капитан Петко Войвода и с какви прояви ще бъде отбелязана годишнината от неговата кончина, ще разберем след 8.30 от Румяна Вълчева, председател на Тракийското дружество във Варна. И не забравяйте, че екипът на телевизия Черно море очаква вашите сигнали на редакционните ни телефони 052 303 306 с вътрешни 117 и 121, както и на имейл адреса ни news@черно-море.tv. Така се разделяме. Това бе по-важното до момента. Останете с програмата на телевизия Черно море. Спортът с Красимир Николов започва точно в 20 часа. Спокойна вечер!